Намерих историята за мелето заради една Камила и в дневника си. Сега ще ви го прочета, за да направим сравнението, колко правилно съм си спомнила нещата. Здравей отново! Днес, 30 април 2007 година, 12:35 часа, реших да ти пиша. От толкова време не съм го правила, сигурно ще ми кажеш, време беше. Но какво да се прави? Да не губя повече време, да почвам да разказвам. Онзи ден, 28 април 2007 година, излязох навън с 4 момичета. Отидохме на люлките. Отначало всичко вървеше добре, но после с най-добрата ми приятелка се скарахме заради една глупост. Но слава богу се сдобрихме. Аз и се извиних, макар че би трябвало тя да ми се извини. Аз не й бях направила нищо. Съм нарисувала едно тъжно слънце. Към 17:18 часа аз си купих газирана вода и пиех. А през това време едно от момичетата говореше някакви гносотии. Аз се